Италианска фирма за шиене на кожени чанти предстои да открие цех в град Раковски. За тази цел набира следните служители – шивачки, кроячки, монтаж елементи на чанта, опаковка. Предлага работа на работници с опит, както и на неквалифицирани младежи без опит при добри условия на труд. За връзка телефон 0877 54 97 93, секретар Русица Дишова.